Така, следващата тема, която е полезен, вреден или докъде да стигне изобщо закона за конфискация на незаконно придобитото имущество, не съм много сигурен, че казвам цялото заглавие. Явор Нотев, Тихомир Безлов, адвокат Иван Тодоров с мнение по въпроса. Преди да започнем същинския разговор, нали, в Народното събрание, както си му е реда при такива закони, нали, работиха до посред нощ. Имаше весели артистични реплики. Вижте малко за атмосфера и започваме разговора. Тази комисия ще се превърне в една стоножка, която с пипалата си да може по-удобно да тормози българските граждани. Това ще бъде армия от термити. Вие имате най-много престъпления този ъгъл от действието на този закон, не ние. Не е необходимо да се изчаква приключване на наказателното производство. Защото идеята на този закон е да отнеме доходи, които не могат да бъдат доказани. И как ще го отнемете, като вие не сте установили престъпника? Или ще го установите с посочване? Ти! Не каруцата пред коня, ми вие направо застрелвате коня с това нещо. Ако това остане така в закона, той е атакуваем пред Конституционния съд. В България, когато кажеш, че си платил някакъв висок данък, всички те смятат за глупак и ти казват, що не си на един адвокат и нямаш да платиш такива данъци. Ето този закон трябва да подгони всички, които са работили в годините за сивата икономика, за да не питате вие от БСП защо са ниски пенсиите, защо няма за здравеопазване пари, защо няма за образование пари. Този закон ще даде много хляб на адвокатите, които са специализирани по дела завеждани в Страсбург за нарушаване на човешките права. Така. Как ми фанаха тук да дирижираме реда на предаването, понеже разговорите до тук са много интересни и сме малко напред с времето. Така. Айде, давай, питай, че аз много говоря. Ами много работа щяло да има за адвокати, чух с този закон. Еми то от много време вече имам да все повече и повече работа за адвокати. И те така са едно от съсловията, които най-наусещат кризата. Това е най-хубав признак. Бих си позволил само да кажа няколко общи думи за закона за конфискация, така известен. Случиха си няколко хубави неща с този закон при самото обсъждане. Например, разликата между доходите, законните доходи и имуществото преди беше 60 000 лева, сега е 250 000 лева. По този начин много от редовите граждани, които са получавали в по-размирените години какви ли не доходи, примерно работодателите не са им плащали данъци върху доходите или от чужбина са получавали пари, няма да бъдат засегнати от този закон. Това е едно от хубавите неща. Друго хубаво нещо е, че вече няма да има задължение на самия гражданин да доказва доходите си сам. Трябва комисията да доказва. Това е също много важно. Ти за комисията трябва да докаже, че ти по незаконен начин си... Да, докато преди имаше задължение и гражданина да доказва и ако не докаже, имаше един текст, който сега отпадна още във вътрешната комисия, който казваше, ако се окаже, че е по-вероятно той да има незаконни доходи, се конфискуват. Тоест, остава се на една вероятност да се конфискуват доходите на един човек, което беше безумен текст, но за радост той падна в вътрешната комисия. Има редица недостатъци на закона. Аз съм сигурен, че чуждите посланици с най-добри намерения натискаха да се приеме този закон. Обаче, има една голяма опасност в него. Това са така наречените запори върху имуществото. Решава се, че има вероятност някой да има незаконни доходи. Съдът налага запор върху цялото му имущество, банкови сметки, всичко. Този човек, кой има един сериозен бизнес, този бизнес фалира. Край. Да. Няма да го има. Тоест, ако по политически съображения се реши да се унищожи един човек, той много лесно може да бъде унищожен. Да, казват хората, ама комисията и съдът са независими. Ама аз не съм убеден в това. Вие го наричате необходимото зло. Значи аз искам да направя едно такова уточнение, че аз не съм юрист и моите аргументи не са правни. Моите аргументи са свързани с някакви икономически, социални и така нататък. Организираната престъпност и така нататък, която потенциално би трябвало да е обект на този закон, а не някакви граждани. Точно това исках да кажа. Значи, един от големите проблеми, според мен, е при правенето на закони, че го правят
Значи не искам да кажа, че не трябва да участват юристи, но го правят преди всичко юристи. И те много често не се интересуват от това какво се случва с закона, като го направят, или какво ще се случи с закона, като го правят в момента. Те се интересуват, има ли противоречия, какво се случи с техните клиенти. Преди всичко това е големия мотив. Значи аз тези 20-ти години гледам, законите се правят от юристи, които след това правят пари на този пазар. Връщат се след това като адвокат. Имат цялата информация. Да. Не, аз имам предвид, че нали, има един конфликт такъв на, и заинтересованост. И както каза господин адвоката, да, те имат все повече работа в резултат на, на това развитие. Сега, тук въпрос да, е сега, идеята ми е следната, само решет, да ви покажа какъв... Решетката на този закон, дали ще минат престъпници или може да стане както... Да, например, аз не съм съгласен с тези 250 хиляди този праг, който бе въведен. Защото ако направите анализ на това, което е имало до момента, ако направите анализ на така, средно големи криминали, които са доказани вече за това, така, какви имущества имаха, ще видите, че 250 хиляди са изключения. И, тоест, между другото, много е висок прага от да, вашата гледна точка. На времето господин Коларов бяха направили един анализ, който показва, че при тази, при тези 250 хиляди, те просто няма да имат работа. На 6 месеца бяха си анализирали случаите, се оказа, че няма да има случай. Господин Нотев, който хем е адвокат, хем е в Народното събрание. Да, и след това пак ще е адвокат. И, да, да. И сигурно ще се възползва. Категорично, да. Аз съм заподозрян вече, че ще се възползвам. И в този кръг на, на подозрение попадат адвокатите, които, за които се каза, че доста закони са адвокатски, като че ли има прокурорски, като че ли не са всички български граждани. Аз ще се постарая да опровергая нали, това ваше очакване и ще заявя следното. Категорично, не. Не, вие сте изразител на едно мнение, което е утвърдено. Нямам никаква... Не, и мислята ви малцинство на масата. Нека да поставя така въпрос. Имам три групи принципни възражения срещу приемането и правото на живот на такъв закон в нашата правна система. Като такъв изобщо. Като такъв изобщо. Това е приказка малко за първо четене, то е минало. Защото господин Тодоров все пак изтъкна някакви предимства, някакви подобрения в закон. Подобрения. Но нека се върнем към началото, защото тук не следваме процедурата на парламента. Второ четене и текст по текст да отстраняваме детайлите. Тази задача е непосилна, по мое виждане. На първо място този закон се приема в противоречие с Конституцията, с закона за нормативните актове и с правилника на Народното събрание. Говоря за втория проект, който така се предложи на внимание. Искам да, само да спомена. Правилника е с силата на закон. Втори път се предлага един проект, който не е съществено променен като философия. Част от технологията, която много малко зрители ще разберат. За Конституцията само ще спомена за правото на собственост, което е прогласено в Конституцията. То следва да бъде свещено, то следва да бъде недосегаемо. А в този закон четем, че в името на постигане на целта му, към целта ще се върнем после, това е възстановяване на чувството за справедливост у гражданите, като че ли това може да бъде формална и проверяема цел на закона. Та в името на тази цел ще се посяга на това неприкосновено благо. Посяга се на голяма част от личната сфера на гражданите. Ще видим процедурата, която изисква доносителство от съседи, познати граждани, нещо, от което се отвратихме в последните години. Дайте за това да говорим, защото това наистина засяга кръг от хора по един или друг начин. А дали някой ще реши да се възползва да натопи съседа кръг и така нататък. Кръг от институции могат да бъдат прочетени един списък от институции, от които на човек му настръхва косата. Това е Министерството на вътрешните работи, прокуратурата, ДАНС, НАП и всички други, които сами по себе си могат да направят една страховита проверка на всеки български гражданин. Без този закон. Без този закон. Та всъщност това е моето възражение, че в името на една имагинерна цел и неопределяема възстановяване на чувството. Идеална и философска цел, нали, чувството за справедливост. Отделно от това, същественото, което буди противоречие, ако ние от тук за напред решим да възстановяваме това чувство и да сложим ред в нашата си държава, какъвто признаваме с приемането... Институциите да работят. Ама нека първо тези институции да кажат защо са допуснали да има незаконно имущество. Това е нонсенс. Незаконно имущество. Значи аз имам имущество, притежавам го, собственик съм, то е защитено от Конституцията, но то в един момент се оказва незаконно. Защо? Защото в миналото, в 15-те години, не мога да докажа средствата. Преди да почнете да правите този закон, направихте ли анализ на работата на комисията досега? Разбира се. Докладите на комисията Кушлев се изслушват и приемат ежегодно в Народното събрание.
Нито един от тези доклади не е прият. И там става ясно, че закона е лош или нито, че не работи комисия. Че не работи комисия. Значи аз... Той е прав за това, че целта, нали, да се постигне чувство за справедливост е малко... Ама проблема не е само в целта чувство за справедливост. Ако вие имате една економика... Като чувството се, аз съм покъси ръка ви, вие сте със сако. На мен ми е топло, на вас ви е студено. Да, да, само че на мен е да. И на мен ми е топло. В момента как ти да е? Мислята ми беше друга, че проблема не е само в справедливостта, проблема е, че просто икономиката ви не функционира, ако имате толкова голяма черна икономика и толкова голяма сива. Значи ние преди един месец някъде публикувахме една оценка за заплахите от организирана престъпност. Тя бе между другото правена с едни от най-известните европейски бих казал, служби. И там изведнъж се оказа, че всъщност имаме около 3,5 милиарда лева черна икономика и да кажем около 20 милиарда сива икономика. И като заемаме едни 100 милиарда, която ни е националния продукт годишно, изведнъж виждаме, че една четвърт е такова. И това е края на полянката. Тоест, преди да се случи всичко това, ние знаем през тези години какво се случваше. Имаше и Югенбарко, приватизации, банкови фалити и така нататък. Всичко това се случваше. И проблема, даже как да кажем, една от причините толкова някакси да правим този закон, ще има външен натиск действително. Защото като погледнат чуждите ни партньори, чуждите служби, нали, какво е влиза... С това малко се спекулира. Сега. Ама, не, значи, тук е, нали, управете си корупцията. И ние знаят, решаваме да почнем, значи, да стрелваме по кашетата. Като започнете да гледате едно лице, което е така известно. Mm-hmm. И като погледнете вътре какво се случи с фирмите, на мен периодично ми се случва да правя това, и вие се гръмвате, нали, като примерно се прави проверка от западна компания, която иска да ги използва като партньор, или иска да ги купи, или няма значение. Така. И започна да правят чекове какво точно се случва с тяхната репутация. Те се гръмват и се отказват, защото вътре, нали, папки с проблеми, нали, папки с нарушения, папки с криминални престъпления. Нищо от мен не се няма нищо с това да се опитате. Значи, според мен този закон с при всичките проблеми с Кушлев и комисията, създаде така по мои наблюдения, според мен едва ли не биха се съгласили хората, които наблюдават този Санчев свят, създаде известна предпазливост. Махна бруталността и арогантността, която си имаше. Обаче сега, ние това, което четохме, например, година и половина някой те разследва тайно, без ти да знаеш. Да, кои са техните места следите, в закона? Мисля, за какво става дума? Нещата с борбата с организираната престъпност са на съвсем друго равнище. Ако държавата искаше да се бори с организираната престъпност, ако тя не е свързана с организираната престъпност, тя щеше до сега да се е разправила в необходимата степен с организираната престъпност. Извинявайте, политическите партии до голяма степен се финансират от организираната престъпност. Не си правете никакви илюзии по въпроса. Директно или индиректно, ако е директно, това е... И директно се финансират включително. Това е категоричен въпрос. Второ, всяка политическа партия е свързана с организираната престъпност. Въобще не си мислете, че политическите партии стоят независимо от организираната престъпност. При това положение, при тази противоборството между тия политически партии, в никакъв случай не може да се очаква, че те ще тръгнат да се борят с организираната престъпност, те ще се борят с опонентите си, да държат властта и да се обогатяват. Това е основното положение. И ще ви кажа още нещо. Тук не се изисква в закона да има извършено престъпление. Могат да те оправдаят след до обвинението, което са ти предявили, и пак ще ти конфискуват имуществото. Тоест, ти ще си оправдан, не си извършил никакво престъпление, имуществото ти е конфискувано. Има и друго нещо. Тези хора, които са придобили... Ще те оправдаят. Периодично виждаме как се оправдава. Има, разбира се, обяснение, що се оправдава така. Не, имаме това. Не значи, че сега дай да вземе на всички имуществото, защото смятаме, че съда не е альтернативата. Каква ни е альтернативата? Какво да направим? Да може би да оставим нещата. Прощайте, господин. Той съда пак го решава. Тая логика, наистина мога да почнем разстрели публични на улицата, защото подозираме, че това е човек нещо... Алтернативата на тази логика, тази логика нищо да направим. Моля? Алтернативата е... Нет, просто това си е окей в момента. Да не говорим, че... В смисъл, само аз отварям скоба. Има новинарски повод, нали? Някакъв човек го разнасяха една година, че е виновен, нали, от най-висше място за убийство
на едно момиче миналата година в Борисовата градина. Вчера се оказа, че точно обратното. Този, който казаха, ама той няма нищо общо със случая, ние го пускаме, нали, вчера го арестуваха с вече научни доказателства. Ако така разсъждаваме и за имуществото, какво стана? Значи, едва ли очаквате, че нали, закона е справедлив за всички? Не, в смисъл, темата за несправедливия закон, не, темата ви за... Далече, аз, нали, да кажа, аз искам да кажа следното. Съда може да ги оправдае, па те всъщност да са виновни. Мисълта ми е, че погледнете проучванията, да. Хората до каква степен вярват на съда. А те хората не вярват на много други те неща. Хората, да, и на политиците не вярват. Абсолютно. Трябва да разберем. Да, най-зле е лъч от политиците, това е забавното. Има съда, пък го куват политиците по медиите, да, сутрин, обед и вечер. Така, и съда прави същото. Да. Има едно много просто нещо. Хората, които отдавна са натрупали пари чрез участие в организираната престъпност, с разполагайки с тия пари, с армия счетоводители, адвокати и всякакви други данъчни и прочие специалисти, отдавна са си изчистили всички проблеми. Отдавна парите, да, те са минали даже през офшорни сметки и вече не стоят там. И в края на краищата не те ще бъдат заловени от комисията, колко комисията си прави усилията да ги хваща въобще. Ще бъдат заловени средните риби и дребните риби. Това да, е, кой ще бъде всъщност заловен от този закон? Еми не може и средните и дребните, защото 250 хиляди тоя прак, нали, решава. 250 хиляди и един апартамент на студа 250. Това по-скоро беше минало. Не, не, с извинение, 250 хиляди вече един апартамент отдавна не струва. Не, флозерец, един 100 квадрата. Ето критерия за... Значи един апартамент струва 250 хиляди. Не, аз съм съгласен да видим какво ще се случи в момента, в когато имайте предвид, че това е разликата. Значи вие имате достатъчно възможност да докажете. Аз 250 хиляди не знам, така като погледам от моите приятели, кои имат този доход. Не, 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 въпросът е година и половина се... някой те разследва без ти да знаеш. Да кажа нещо, което има повод в думите, вече споменати от присъстващи тук в този разговор. Търси се альтернатива на съда. Така разбирам вашата идея. Извинявайте, това е достижение на цивилизацията. Все пак говорим, че граждански процес съда решава в крайна сметка. Преди да реши съда, година и половина, казахте вие, а и там има още един допълнителен срок от 3 месеца до внасяне на иска в съда. Лицето е разработвано по начин, който вади всичките... Да, но вие не може да му запорирате собствеността. Всичко това трябва съда да го направи. Вие не може да му посегнете върху сметките и така нататък. Не е така. В началото на производството се запорира имуществото, налагат се възбрани, търсят се информация. Това вече свършило. Вижте, нека да не влизаме в детайли, защото детайлите наистина ги знам добре и ще оборя всяка ваша дума и всяко така усещане, че е направено нещо добро. Въпросът опира до това, че това производство се развива успоредно и паралелно, независимо от наказателно-административното и от наказателния процес. Да, мисля, че има предвид. Няма как да има предимство, след като се неглижира едно достижение на цивилизацията, защото на държавната организация и правото. Години и чакате докато свърши процеса наказателния. Ама това е правомощие на прокуратурата. Ама това ви казвам какво се случи. Извинете, с пет членка, защото такава е комисията, ще заменим правната система на страната. Сериозно ли смятате, че това е нещо, което работи по-добре и което гарантира правата на гражданите по-добре? Защо сме единствените? Ние някакъв резерват ли сме? Опитно поле на Европа ли сме, за да се въведе такъв закон само при нас? Защо това достижение? Тази идея не хрумва да се приложи в другите страни европейски. Коя европейска държава е възможно да ти конфискуват имуществото без то да е придобито от престъпление? Ето, има някои закони за конфискация, ето и в Ирландия има, в Албания има, много по-малко степен в Италия, има, но там са навсякъде, твърда с изключение на закона в Албания, където има някои елементи, коя от цивилизованите държави в света има закон, където се допуска конфискация на имущество, което не е резултат от престъпление. Имайте предвид, че когато имаш разминаване между доходите и имуществото, това е данъчно престъпление, това значи, че си платил данъци. Нищо повече. В цял свят, като се установи това нещо, данъчните власти казват, айде сега плати си данъците и евентуално ти отправят едно обвинение за неплащане на данъци, което се наказва обикновено с голяма глоба. Но нищо повече, не е конфискация на имуществото. България извънш прави нещо, което в света не се прави. Когато нещо в България се прави, дето в света не се прави, това мене много ме смущава. Винаги, когато сме правили такива работи, винаги се завършвали с това. Добре, вашите позиции са ясни. Едно изречение
Ако в смисъл свое оправдание, така да се каже, защото... Значи аз пак казвам, не споря с от юридическа гледна точка, нали, не познавам детайлите, казвам какъв... От това, което те казаха, в смисъл, малко излиза, че няма смисъл от този закон, защото има институции, има МВР, данъчни, има всякакви... Да, от гледна точка на... Значи, ако погледнете и предишната дискусия закона, то пак няма... Говорим за въпросата комисия, нямаше смисъл. Бяха описани едни страшни неща, които ще слушат, ще потопиме държавата. Както виждате, особено нещо не се случи. И аз също, за съжаление, си мисля, че това, което се случи в крайна сметка с варианта, който имаме в момента в закона, е достатъчно безобиден в крайна сметка. Той е безобиден и беззъб. Няма защо към 80-те институции, които имат контролни функции, правомощия да санкционират нарушения в страната, защото те са толкова наброй, според доклада на главния прокурор, да добавим още една. Такъв ли ни е бюджета, такъв ли ни е ресурса, за да храним и териториални звена, териториални директори, да се вършат паралелни разследвания. До сега съществуваше и мисля, че натрупа съответния опит, имаше своите... Натрупа разходи, това се нарича безстопанственост. Да. Само едно нещо. 2009 година написахме една огромна статия с професор Герджиков, два броя на 24 часа. И там написахме, че има нужда от такъв закон. Да, има нужда от такъв закон, но не в този вид. Окей. Okay. Адвокат Иван Тодоров, Явор Нотев, Тихомир Безлов в студиото на животът и други неща. 26 години от Чернобил се навършиха преди два дни. Иво Инджев и господин Котев след това с, по темата.